Правим е. Малко тъпо интро, защото не знаем кой ще правим. Ама играме една игра с приложенията за духове, като бяхме там. Да. Не на азбуката, където е дали е вярно или не е вярно. Да, е. Маре. Ще призоваваме. Днес ще призоваваме духове. Да. Един път той Правилно разбрахте. Той хора буквално един път звъна на 1000. И той буквално 1000 самия номер му дигна. Издаваше някакви звуци. Такива, например. Да, някакви такива беше. И да. Хора, да знаете, че ще има Ще се парзалям. Хора, да знаете, че ще има час-две, защото това, което ще правим, ще е дълго и няма да е само част едно. Има час-две и до 3, защото знаете, 3 за късмет. Така. Айде, да правим ритуала. Аз ще държа. Айде тук на това. Ама с приложението за духове ли? Да. Не, айде там, където бяхме. Ритуала и тук ще стане. Добре. Без това е черна земята. Така. Добре, аз няма да играя, защото съм с телефона. Ти пак мога да играеш, просто трябва да ми задаваш първи. Да, ти ни задаваш въпроси. Само ти. Дева, ритуалата. Аз сега снимам земята. Чай да кажа нещо на хората. Ето. Хора, да ви кажа, не правете ритуала сами. Ако направите ритуала сами, ритуала няма да проработи. И най-вероятно една черна фигура ще ви преследва. Това е истина. Аз съм правил ритуала послед нощ и усетих нещо как ме пипа по раното и веднага си отидох в стаята и не излезах оттам. Докато не стана ден. Добре, сега почваме. Така. Ли си питай ни? Да, задай ни въпроси. Чакай да кажа правилата на хората. Хора, ако той ни задава въпроси, ако излъжем, приложението ще стане на 50. И 70 или 90 или 100. На 70, да. На 70 ще стане. Така, дай ни на въпрос. Георги, много ли обичаш Brawl Stars? Да. Но чакай, дай от начало, че така не е честно. Честно е. Сега да стои на 70, брат, се бах ти майката. Лъжеш, не имаш някаква друга игра. Така. Снимаш ли ти? Да. Добре. Дай въпрос на мен. Как се казваше? Велизар. Велизар. What the fuck? Моля да се... Айде, давай! Велизар. Велизар. Да. Да. Как? Чакай, дайте от начало, Как? Айде, нека да реклама брусна. Не си е така името. Кажи си истинското име. Ето, истинското ми е Велизар. Чакай, яде. Истинското име Велизар ли ти е? Аре, давай. Мога, вижте. На 50. Вижте, бе. Ти се. Да. Чакай, дай пак да ти питам. Това е. Какво? Не чух нещо да говори под земята. Не. Какво каза? Нещо шупна. Пред гърба ми или беше или на земята? Не знам. Добре, има още един ритуал, който трябва да мълчим. Докато не стане на 90. Давай, мълчи. И не мърдай. Все едно се ти каже ли English or Spanish, не мърдай. Георги, Да. по няколко играеш ли Roblox? Да. Я? До 50, това е добре. Виктория. Бате, викай ми Зари просто. Зари, добре. Или Заримин. Не Зари. Или Заримир. Не, така не е. Това не ми е името. Зари ми викай. Зари. Да. Дай да почнем от начало. Обичаш ли Brawl Stars? Да. Я? Вярно. Не е вярно. Вярно е. Трябва да стане на 70. Еми, видях 70. Не, ти си видял 60, бе. Какво си видял, бе? Лапе малко.
Добре, значи е вярно. Кой ми изгаси телефона? Не знам. Не, аз. Духът. Бате, телефона ми е загасен, аз не мога да видя нищо. Ето. Беше ми се махнало това. Бате, телефона ми беше на 30%, сами е на 5%. Ето, виж, ето, мога да видиш на камерата, то ми е на 5%. То ми беше на 30% в началото. Я. Виж. Чакай, аз дори... Ето, 5%. Мале, трябва да го... Не, това наистина бе истинско, нали? Това с духа беше истинско, нали? Да, бе, брат. Баба да има. Искаш ли да покажем на хората там, къде има най-голямо присъствие? Къде? Там, къде засекохме. Къде засекохме? Там в дупката. Да. Ставай. Ама аз ще вляза, защото аз съм на... Да, той влиза, защото той е най-голямия. Аз съм на 8, той е на 9. И половина. Къде се седнахте? В някаква дупка ли? Не, бе, педал. Там. В някой педал. В уния храсти, бе. Да. Добре. Ма да, това е видео да го изтриш. Защо? Половината, сега чакай, дай.